Здравейте отново на всички! Днеска ще направим една бърза обиколка по Зале Слънце. Любимото време за каране. Искам да пробвам, в момента слушам музика, искам да пробвам дали ще се чува на видеото. Да знам дали мога да слушам музика докато записвам, или просто ще трябва да слушаме вятъра, птичките и пчеличките. Докато записвам, естествено. Вчера мислех да направя един бърз мотовлог, защото карах FZ-та да му сменят веригата и задния венец. Даже съм записал едно-две видеа, само остана да запиша. Before видео съм записал, но не и after. Ама може би няма да качвам такова нещо. Едва ли ще бъде интересно. Затова съм го спестил за момент. Предното видео всичко беше наред с него. Микрофона добре се представя. Като цяло доста добре се получи. Единственото е, че много е чувствителен микрофон. На средно ниво съм го оставил по чувствителност микрофона и въпреки това всяко едно дишане ми го лови. Просто не знам. Не знам какво да го направим. Ще експериментираме. В момента съм си сложил на микрофона, има едно такова пухесто, което обира шума и вятъра, тъй че сега ще видим с него как е. Без адаптера съм. Оказва се, че самия микрофон може чрез Bluetooth да се върже за камерата и адаптера изобщо не съм го сложил на камерата. А от самия адаптер се регулира чувствителността на звука на микрофона. По-точно. Ще видим сега без адаптера, после ще пробвам с адаптер и така ще си играем, докато не го направим перфектно, въпреки че предното видео мисля, че беше доста добре, като изключим, нали, дишането. Ама оцелих час пикас на карането. Винаги излизам, когато е най-голямата лудница. В следващите дни се очаква да бъде една идея по-топло времето, тъй че ще караме, със сигурност ще се съберем да покараме някъде дори и наблизо. Няма да ме виждате сам да си обикалям. Очаква се, тъй че почивните дни, като не съм на работа, може би някъде ще се покара и тогава вече ще направим някакъв мотовлог, една идея по-интересен. В крайна сметка си е студено малко навън, къде нищо, че има слънце. 6 градуса ли, 8 ли, нещо такова. Ама искам да видите по-залез колко е красиво да си караш.
отивам да прибирам мотора. Достатъчно ще е това за днес. Вече е хладно и не е много готино за каране. Браво, бе! Тук е анархия. Всеки прави какво си иска. Драги зрители, колкото и да сте, това ще бъде от мен. Мисля, че пак се олях с времето, пак отиде някъде към 20-30 минути видеото. Но ще го посъкратим. Една идея. Следващия път ще се видим в някой по-слънчев ден от днешния и по-топъл. И на някое друго място, естествено. Няма да е градско. Само. Слагам край на този епизод. Влог номер 2. До... Няма да... Чакайте, че като се умисля нещо относно карането и за пътя и забравям какво исках да ви кажа. Опитвам се да се съсредоточа върху това какво се случва пред мен, защото все пак, виждате, има доста, няма да ги обиждаме, ама ето, например, като то. Решава, че ще си спира и това. То така. Слагам край на този епизод. Влог номер 2. Следващия път ще се видим отново. Тъй че до скоро и до нови срещи. Peace!